пъти, два обръча. Междувременно, моята прекрасна събеседничка Адриана отстъпи мястото си на сестрата близначка Камелия. Камелия Дунавска, световна европейска шампионка от миналите години, която ще ни помага да бродим из дебрите на художествената гимнастика и да виждаме това, което не се вижда с просто око. Георги Христов. А вокалите и аранжиментите се изпълняват от неговата съпруга. Ками, можем ли да сравняваме двете изпълнения и да кажем това беше по-силно от онова? Аз лично сигурно ще бъда пристрастна много, но и двете изпълнения бяха изключително добре изпълнени, без грешка. Виждате и самата публика реагира изключително на тези рискови елементи. Те имат, така мога да кажа, че кулминацията на съчетанието е към края. В 2-3 момента изпълняват много рискови елементи. Това кара така публиката да реагира. Илияна Раева с треньорския щаб. Видяхме Людмил Коцев, Ина Ананиева, Мариела Пашелиева. Всички очакват, тук наблюдават изпълнението. След малко ще следят с трепет оценката. На пет топки, Русия с злато, Беларус с сребро, България с бронз. Толкова подходящ се оказа този момент. Един месец преди световното първенство в Монпелие, българките добиват самочувствие. Състезанието там ще бъде кръв, пот и сълзи, никой не бива да се